края на миналото упражнение стигнах до изработването на дръжката. В последствие, след като приключи упражнението, довърших ето тази част, където е самата ръкохватка. Тази част я изработихме заедно. Добавих и един отвор за тръбата, която на по-късен етап ще ми бъде необходима. Сега ще направя едно предварително сглобяване, ще го нарека, тъй като много от нещата ще се изяснят в процеса на сглобяването, ще установя кои елементи ми липсват и какво трябва да направя. Ще започна от онзи детайл, който направих в началото, а именно фрейм 01. Наименувах го по този начин. Спомняте си, че там имах ето тази конструкция. Ще използвам като основна за асемблито. Когато се избират елементи, които ще бъдат сглобени, трябва да се избере онзи елемент, който ще се движи най-малко, което обаче е относително понятието за движение най-малко. Примерно, ако разглеждате един човек и трябва да изберете кой от елементите да бъде статичен, ще изберете торса, като торса обикновено се движи само напред. А вече другите елементи, които се свързват към тялото, да кажем таза, краката, после горната част на тялото, раменете, главата, врата и така нататък, са елементи, които извършват много повече движение от торса. Така че винаги ще трябва да избираме един елемент, който да бъде условно неподвижен в SolidWorks, и в случая аз избирам ето тази рамка. Ще стартирам ето от тук New Make Assembly From Part и ще коментирам втори метод, само че не стартира. Ще коментирам как мога да вмъкна детайла. Понеже съм избрал фрейм 01, ако кликна някъде върху екрана, той ще се появи, това е за първия детайл, ще се появи на мястото, където по принцип се намира в парт детайла и ще застане в нулевата точка, по начин прямо нулевата точка или origin point, което е равносилно на натискането на ето този бутон OK. В случая ще натисна ОК, защото искам той да се появи точно там, където е нулевата точка. Фактически нулевата точка на това асембли ще бъде в долу във ъгъла, зад малкото колело. Няма да се опитвам да правя някакви промени. Нарочно го поставих по този начин, тъй като това състояние, погледнато примерно в right plane, фактически е отговаря на самия детайл, неговото положение спрямо другите. Какво имаме тук, което ни е необходимо? Ще сложа пластмасовите детайли, така че започвам да вмъквам онези пластмасови детайли, като мога да ги избера, понеже Plastic Part 03 ми е отворен. Сега ще се избира само Plastic Part 1 и 2, които са единият е в началото. Ето го този детайл. Ще го сложим някъде. Ще избира Default Configuration. Сега втория ми детайл, картинката му е активна. По принцип бих могъл да кажа ОК. Той ще застане на точно там, където е в пространство, където е бил с картинката, но не, нека да го покажем как става. Само че го загубих втория. Така че ще трябва да си избера Plastic Part 2 и да кажа ОК. Така. Отново се появи, появи ми се картинката. Мястото, на което застана, е правилното. Plastic Part 01 ми е с минусче, което означава, че ще трябва да го сглобя. Но преди това ще е хубаво ето този скетч, който се намира в детайла Plastic Part 02, да го направя скрит
и най-важното да запиша всичките в момента. Сега, понеже сега ще напиша, това е assembly-то ми. Ще му дам име проходилка. Така, този детайл е ясен как ще го сглобя, но понякога, когато вкарате детайл, ако имате някакви грешки, е необходимо този детайл да, понеже и този не може да бъде местен, и този не може да бъде местен, тъй като и двата файла са с буквичката F в ето тези скоби, което означава, че те са фиксирани. А другата възможност е да бъдат float. И примерно, ако искам да направя този детайл float, с десен бутон, в ето тук дървото избирам float. Когато избира float, вече той няма, не е сглобен и мога да го поставя или да го сглобя с отнемане на степени на свобода. В случая аз ще го сглобя с отнемане на степени на свобода. И двата пластмасови детайла, ще кажа, че тази повърхност и тази съвпадат. Следващото нещо е тази и горната. Така, и сега трябва да долепя този елемент до тръбата. Така, тук имам сглобен елемент. Следващия елемент е този. По същия начин сглобявам. Но не е проблем, ако сте го правили коректно, да го поставите и с опцията Float. Но за да сработи в опцията Float, е необходимо вашия детайл. Сега забелязвам ето първата си грешка. Тук детайла ми излиза малко нагоре, което не е лошо. Но от тази страна дори, не, може би е наравно, ще трябва да го проверя, тъй като тук имам някакъв филет, ще трябва да го проверя. Да, по ос хикс имам ли стойност? Не, нямам. Значи тук е наравно, тук малко излиза нагоре. Трябва да преценим дали е необходимо да излезе още навън или този размер е напълно достатъчен. Окей, сглобихме тези неща. Важно е да кажем обаче, че освен този елемент, ще ми трябва същия елемент от другата страна. И мислех първо да използвам същия елемент, без да прилагам никакви трикове, но в следващия момент установих, особено когато огледах картинките, че те са ляв и десен, и ето тук, ето този пластмасов детайл, за него ще трябва да пробия някакъв отвор, да го занитя по някакъв начин към този детайл, но понеже тук е от, грубо казано, от вътрешна страна на левия детайл, а тук е от вътрешна страна на десния детайл, ако пробия оригиналния детайл и го използвам по същия начин, от другата страна ще отидат отворите, които са предвидени за ето този пластмасов детайл, тази конзолка, която държи ето тази тръба. И в тази връзка аз сега ще се върна в асемблито, в проходилката, ще отида и ще си отворя самия детайл, като ще пробия, ще застана ето тук и ще пробия два отвора, като идеята ми е отворите да бъдат перпендикулярни на ето този елемент, тъй като искам тези тръби, които на по-късен етап ще поставя, да мога по някакъв начин да ги направя успорени на ето тази, на този елемент. И в тази връзка, ето тук, стартирам нова скица. Слагам си една осева линия, която ще ми определи, като обаче нарочно избягвам от ситуацията тя да бъде хоризонтална или вертикална. Следващото нещо, което ще използвам, отново ще използвам една осева линия, която ще я хвана ето тук в средата. И ще я предвижа до центъра на тази линия, като в последствие ще хвана тази линия и ще кажа, че тя е паралелна на тази. После ще кажа, че тази е перпендикулярна на тази. Така. В
появили се, да, перпендикулярно се появи. Единственото, което остава е да определите това разстояние. Аз ще го размеря спрямо голямата, така, на 230. Другото нещо, което ще направя, е да направя отворчета. Примерно приемам, че тази пластмасова скоба ще е с много по-голям размер от, да кажем, от, да кажем, 50 мм. Тя ще бъде малко по-голяма, като на 50 мм ще има отвори, с които аз ще занитя тук. Тази пластмасова скоба ще бъде занитена, като ето тази, някъде на 50 мм, а тя ще излиза малко повече, тъй като тук имам една тръба, в тази посока е също тръба и нагоре е тръба. Трябва да има разминаване, като лявата и дясната част няма да са симетрични. Другия вариант е така да направя нещата, че да бъдат в средата и когато се завърти тази тръба, да може да отиде от другата страна. Но това ще го направя в някои от следващите упражнения. Днес ще продължа само с направата на отвор. Мога да използвам нов отвор да направя или да, както е хванат отвора ми, да използвам тази ос и да кажа, че искам да имам mirror. Съответно ще трябва да уразмеря. Размерът на, ще го избера да бъде 5,2 отвора в тръбата, а самия нит ще бъде 5 мм. Тези 2 десети, които вкарах в отвора, са за възможността нита да влезе свободно. Избирам си екструдият кът и тъй като дебелината, която имам, е 2 мм, мога да избира up to next, като по този начин си гарантирам, че при една промяна на диаметъра, отворите ми ще бъдат винаги на същото място. Така, другото важно нещо, което сега след като съм направил, единият вариант е да създам същия детайл, но само заради тези два отвора да използвам функцията Insert Mirror Part, но за да се стартира трябва да съм избрал равнината спрямо която ще се стане. Обикновено това е, да кажем, в случая трябва да избира задължително Right. И тогава да отида в Insert и да избира командата Mirror Part, като показвах го и в другите предходни лекции, че когато използваме Mirror Part, особено това беше свързано с каничката, ние създаваме един Slave Part, който е подчинен. В него нямаме никакви фьючери, т.е. имаме възможност да правим допълнителни фьючери, но тези фьючери, с които сме изградили оригинала, могат да бъдат редактирани единствено в оригинала. Така че единия вариант е да използваме Mirror Part, като следващата стъпка, която аз ще покажа, ще използвам обаче не Mirror Part при Part моделирането и да създавам самия Part, а ще се върна в асемблито. Ще си създам една нова равнина спрямо Right. Прецених за себе си, че широчината на тази количка е примерно човек с ръст между 175 и 182, т.е. някъде около, грубо казвам, между 65 и персантил и 95 персантил мъж. Широчината на тази количка или проходилка трябва да бъде в рамките на около 300 мм. Така че аз ще спрямо Right Plane ще вмъкна от, само че ще използвам Insert Reference Geometria Plane на 300 мм на в другата посока. Така че написвам си 300 мм и казвам Offset от другата страна. Т.е. приех, че това е дясната десния елемент. А това ще бъде левия. Сега, защо избрах да направя това нещо? Ами защото и този детайл трябва да му се направи оригинално копие заради ето тези отнемания, възможността да се постави лагер тук и така нататък и така нататък. Така че ще направя едновременно на двата детайла. Като ще ви покажа как те физически ще се появят в дървото, с което работим. Така, този плейн, който направих, първо ще го направя да не се вижда, когато не го посоча. После
Задължително ще вляза с двукратно кликване и ще напиша middle plane. Че това е някакъв среден plane, който ще използвам, за да създам моето assembly. Така. И следващата стъпка е да направя mirror на тези два елемента, а ще направя и копия на този елемент. Какво правя? Ами, хващам си този middle plane и си избирам frame 1 и си избирам plastic part 2. И отивам в assembly и ето тук имам linear component pattern. Фактически mirror-ът е малко скрит. Затова е необходимо да отворим и най-долу в това падащо меню избираме Mirror Component. Тук виждате, че е показан Mirror Plane, Middle. След това имаме компонентите. По принцип, ако натиснем ОК, нещата ще се получат малко странно. Тоест, може би е добре да го покажем или по-добре да преминем с ето този Next. Когато преминем, ще видим как детайлите не са съвсем симетрични. Примерно този детайл, виждате как се е обърнал в неправилна посока. Плюс това отворите тук изглеждат не много добре. Да, те изглеждат от външната страна. Това се случва, защото този mirror не е спрямо равнината, а е грубо казано спрямо ос. И само искам малко да се завъртя. Да. И сега самите отвори не са от вътрешната страна, а са от външната. За да се обърнат, е необходимо да посочите всеки един елемент. Примерно, първо ще посоча frame. И ето тук ще трябва да избера Center of Mass. Когато изберете Center of Mass, отворите трябва да отидат от вътрешната страна. А може да не отидат. Може да се наложи да кликнем и върху този елемент. Да, ето сега отворите са от вътрешната страна. Същото нещо ще направим за този детайл. Ще е необходим от Center of Mass и да натиснем ето така. Като при този избор ние де-факто създаваме два нови елемента, тъй като те няма как да бъдат получени чрез един елементарен mirror, а изискват използването на Center of Mass и съответно Create Opposite Hand Version. Opposite Hand Version означава създаване противоположна ръка. Т.е. ако си сложим лявата и дясната ръка една срещу друга, то лявата ни ръка е opposite на дясната ръка и такава симетрия създаваме. И такава ни е необходима. И ако отидете малко по-надолу, не, няма го тук, следващия тап, да го наречем, или следващата стъпка е, какво да направите? Може да създадете в съществуващия файл, т.е. в асемблито, да създадете някакви деривати, но по-добрия вариант е да използвате Create no New File и тогава може да изберете Add Prefix или Add Suffix или да направите някакъв кастъм за всеки един от детайлите. Този, т.е. може да изберете, да му дадете някакъв друго име. Примерно, в случая аз мога да избера Left с долна чертичка. По този начин детайла ми ще само така, понеже се върнах една стъпка назад, sorry. Left, да, frame 1 ще бъде с left, пластик и той ще бъде с left. Тук мога да избера в някаква друга папка да го запиша или в конкретна папка. В случая тези детайли ще бъдат генерирани и ще бъдат създадени в този файл, в тази папка, в която се намират и останалите файлове. И тук вече мога да окажа кои solid bodies, някакви елементи да включа, да изключа, съответно материала да бъде същия и визуализацията. След като кажа ОК, обясняваме за материалите нещо, да, съгласявам се. И когато всичко приключи, имам тези детайли. Сега тук се получи един проблем. В по-стари версии не съм го срещал. Проблемът е, че тези детайли не придобиха съответно опциите. Бих могъл да избера детайла
И фактически той добави фрейм 11, не фрейм 1, а фрейм 11. Ще трябва да се избира материала Plain Carbon Steel, обаче тук където е този цвят, където, понеже материала е същия, но цвета, който използвах, не беше същия, мога да избера Edit Appearance. Сега дали ще оцеля цветът, който ползвах. Мисля, че ползвах някакъв такъв. Ще кажа ОК. Сега детайла ми се получи с добавяне на единица, но може би не е такъв проблем. Записвам го. Ако се върна ето тук дървото, ще видите, че имам Frame Mirrored и съответно имам Solid Bodies, 3 тела. Това са 3 различни тръби, т.е. от тук също мога да се експортирам тръби, които мога да подам към тръбен лазер, който да ги изреже. След като съм готов и съм оправил цвета му, остава да погледна и този детайл, за който избира гума. Да погледна, да, гума е. Имам същия проблем с appearance. Цветът е променен. Ще си избира някакъв черен цвят. Обикновено не чисто черен. Обикновено избирам сиво 80. Защото чисто черния започва да се губи. Този детайл също е добавил пластик 0.21 е станал. Така че с семената трябва да сме внимателни. Той също, само че този детайл ще трябва да го оправим. А не, всичко е точно от вътрешната страна е този елемент. Всичко е окей. Okay. Сега ще копирам този детайл. Как става? Единият вариант да отидем на Insert, да изберем детайл, другия вариант е да натиснем Ctrl и както сме тук да го хванем да го местим. Значи ако не сме хванали Ctrl, този детайл не може да се премести. Ако хванем Ctrl и го преместим, фактически правим копиране и вече можем да се опитаме да сглобим спрямо другия детайл. Използвам това, че при натискането на повърхностите и натискане на Ctrl ми се появява този прозорец и по този начин сглобявам детайла. Пак повтарям, този детайл е абсолютно същият и на по-късен етап, когато се наложи да се направи някаква спецификация, той ще излезе по абсолютно същия начин. Фактически Middle Plane определя размера. Аз сега ще погледна колко ми е размера ето тук. Може би тези 580 мм може би е хубаво да ги намаля на 500. Това става много лесно, като ще използвам фактически ще намаля Middle Plane, неговия размер. Ще го променя с 40 мм. Използвам възможността не да пресмятам, а използвайки математически функции, ето тук, използвайки 300 минус 40, SolidWorks автоматично ми го изчисли. Ако на по-късен етап е необходимо, ще направя промяна. Какво друго имах? Имах направена вилка. Съответно ще вмъкна вилката. Отивам на Insert Component, на Browse. Сега много е важно, когато правите сглобена единица, всичките ви детайли да се намират в същата папка или в някакви подпапки. Примерно в подпапка Personal Work. Ако кажем колело и така нататък, понеже ми е необходима вилката, казвам Open, вмъкваме вилката, поставяме ето тук. След това, отново използвайки Ctrl и дръпвайки този детайл, има и друг вариант, сега ще изтрия този детайл. Може да отидете ето тук, където е вилка и да изберете Ctrl-C, но от тук изберете Ctrl-C, не от тук да посочите детайла, а трябва да го посочите от дървото, Ctrl-C и там където искате да се появи, примерно ето тук, където е курсора ми, кликвам и след това Ctrl-V и детайла ми се появява там. Ще изберете кой от двата начина по-ви е удобен и ви харесва. Ще сложа този детайл в... ще го центрирам. Следващото нещо ще задам едно разстояние. Ето тук, аз си пробих един отвор, тук мога да сложа болт, който да играе ролята на стопорен болт, да се върти. Вътре лагерче може да се вкара. В случая аз това нещо няма да го направя, т.е. няма да отида в тази посока. Ще дам някакво разстояние, да кажем в рамките, в случая 20 мм. Аз ще го поставя, да кажем, на
6 мм, като осигуряването на всички тези неща може да стане чрез цилиндъра, който сме направили вътре, дълбочината на цилиндъра, това болче, лагерче и така нататък. Но аз отнех само две степени на свобода и вече тази филка може да се върти около този център. Същото ще се случи и тук ще направя същото. Като в случая обаче ще подравня тази вилка, горната и част на тази вилка. Трябва да внимаваме обаче, ако има опасност и липса на съосие, дали няма да се наложи да подравним пак по стария начин, но тук няма такъв проблем. Остава да вмъкна двете колелета, малкото и голямото. Ще се опитам на един път да ги вмъкна. Така, колело голямо, колело малко. Избирам. Кликвам с малкото някъде върху екрана и кликвам с голямото и с малко. Сега ще ги сглобя. Ще има някои проблеми, свързани с примерно самите колелета, които съм направил, защото в един момент ще се установи, че тук трябва да оформя гнездо за лагер, трябва да поставя лагер, после трябва да поставя болт, но това ще го направя на по-късен етап, тези всичките редактирания. Казвам, че тези два елемента са подравнени по този начин. Следващото нещо, което казвам, сега трябва тук да съобразя, да не би колелото ми, вижте в случай колко е по-голямо колелото ми, така че тук ще се наложи да подслагам някакви елементи, за да не търка колелото ми по тръбата. И в тази връзка сега ще направя само отстояние и ще трябва да съобразя примерно 14 мм, как да постигна този ефект, колелото ми да бъде отхвърлено, може би някаква ос, някакъв лагер, съответно и ос ето тук от тази страна, но все пак поставих колелото където му е мястото. Сега ще сглобя и това колело. Тук малко нещата са ми по-добре, но отново ще трябва да съобразя как ще бъдат нещата. Първо ще проверя колко е разстоянието между тези два елемента. Те не трябва да са по-големи. Тук имам 40 мм. А в вилката, съответно ще трябва да проверя колко е в вилката. Ако необходимо, ще трябва да намаля размера на моите елементи. Тук е 32 мм. Което означава, че колелото ми е по-широко. И сега ще проверя, виждам, че ако постигна 40 мм, което означава, че трябва да се върна в вилката, даже 42 трябва да постигна. Това нещо може да бъде постигнато, като увелича ето този бос екструд с 10 мм. Плюс 10. Другите неща остават, прорязванията, олекотяванията и така нататък. Няма как от изображението да съобразите абсолютно всичко. Ще го видите на по-късен етап, когато започнете да сглобявате. Примерно следващия елемент. Сега тук имам 42, тук имам 40, което означава, че този елемент ще бъде на 1 мм разстояние. Ще трябва да огледам. Сори, натиснах неправилен. Да, вместо ОК. Сега тук даде някаква грешка. Аз ще му кажа, по принцип много често си избирам Don't Show Again, този избор. Ще го направя еднократно. Да, ще му кажа, постави този проблем и съответно виждате как цялото асембли изгърмя. Ще отида в колело голямо, ще видя какви неща съм сложил. Тук имам някакво разстояние, да, и концентричност. Казвам ми, че разстоянието не е окей. Явно съм избрал некоректна. Сега ще търся какъв е проблема. Просто ще проверя тези дали са съосни. Да, те са паралелни. Какъв може да ми бъде проблема? Може би тази повърхност и тази. Отново ще проверя какъв е проблема. Да, казвам, че са паралелни. Не би трябвало да има проблем, да кажа този елемент и ето този.
са на разстояние 1 мм. Да, сега ме пусна, като в предишния явно съм избрал някоя друга повърхност. Сега имам тук 1 мм хлабина, имам нужда от някакъв болт, но това ще го покажа на следващ етап. Ето ми елементите. Колелото е тук. То може да се върти само в тази посока, а вилката ми може да се върти, като е хвана само ние. Тоест, с колелото няма как да завъртя вилката, понеже то е подчинено на вилката. И следващия елемент, т.е. ще изкопирам тези колелета и ще ги сглобя към другите, примерно това, към този елемент. Само че избрах разстояние някакво, което е грешно. И следващия елемент е тази повърхност и ето тази, да бъдат на 1 мм. Другото интересно нещо е, че е хубаво да кажа, че тези две колелета или тези два елемента са по принцип паралелни, като по този начин аз няма да отнема степени на свобода, но когато завъртя едното колело, което е нормалното състояние, ще се въртят и двете. Сега тук все още не важат никакви физически закони. Нека да изкопирам и това колело. Отново ще го сглобя по център. Тук няма значение кой цилиндър ще използвам, за да центрирам. Ще си го преместя колелото от другата страна. Ще използвам пак разстоянието по спомен до тази повърхност на 14 мм. И можем да кажем, че това са почти всичките ми детайли, които съм направил. Ще трябва да направя пластмасов детайл ето тук горе. Ще трябва да направя тръба, която да свърже дръжките. Примерно сега мога да си вкарам тази дръжка пластик детайл, само да го сложа да го имам в асемблито. Сега, тук е много важно да знаете, че когато местите детайла в 3D пространството, ако искате да бъдете прецизни и го поставите на такова място, където по принцип му е мястото, единият вариант е, може да изберете този детайл, примерно Plastic Part, и ако отидете и му кажете, понеже той е неподвижен, но ако в последствие се наложи да се движи заради възможността да се регулира височината, ще бъде проблем, може да използвате неговия Origin Point и Origin Point-а на голямото асембли и да кажете, че те съвпадат. Като по този начин ние сложихме дръжката точно където и е мястото. Аз ще използвам само единствено да поставя дръжката където и е мястото от тази страна и след това ще отиде и ще кажа този консидент, ще го изтрия. Защото на по-късен етап ще направя пластмасовите детайли. Ето тези пластмасови детайли. Ето този пластмасов детайл, после ще направя и тази тръба и ще ги сглобят тези елементи, като обърнете внимание, тук трябва да пробия отстрани отвор и да занитя пластмасовата част към тази тръба. Същото е и от вътрешната страна. В случая няма занитване или болт, но може да се сложи. Какво мога да направя още към това асембли, което имам? Мога да добавя примерно един болт. Интересното е, че в SolidWorks има така наречения има Design Library, има и Toolbox. Когато отворите Toolbox-а, имате възможност да избирате различни първо стандарти. Аз ще си избира да кажем ISO стандарт. Когато избирате ISO стандарт, тук долу има картинки и се виждат, имате Bearing, което е лагери, Bolt and Screw, Case, това са такива щифтове, шплентове. Имате Nuts, това са болтове и види, а Nuts са гайките. O-ring, това са опръстени, които са за изолация гумени обикновено. Пиновете са метални кръгли, които могат да се поставят и да блокират определени елементи. Имате Power Transmission, имате Structural Members,
Виждате Structure Members като двойно T, това са L профили, U профили, Double T и имате шайби. В случая аз ще използвам Bolts, ще избира ето от тук Bolts. Ще отворя също, защото когато изберете Bolts, тук не са много разбираеми. Ще си кликвам на всеки един и ще виждам, това са, ето тук се появява картинка, това е с кръстата глава с фрезенка. Hex Ball Structural, това са болтове, които са структурни, се водят тези, които са за едрогабаритни детайли. И тук ще видите, ако изберете от тези болтове, ще видите, че те са с размери над 14-16 M14-16 и това са болтовите, които е препоръчително да се използват, които са Hex Bolt, т.е. болтове с метрична резба и съответно и винтове или види. А тук имаме Hex Bolt and Screw Fine Pitch, това е с по-ситна резба. Съответно имаме Hexagon Socket, тук може да виждате, това е с скрита глава. По принцип на мен ми трябва такъв болт, който да използвам. Или може би ето този болт, който имам тук, който има глава, тяло и съответно има от другата страна възможност за завиване. Като всички тези неща трябва конструктивно да са предвидени, аз сега ще издърпам този. Ще отида към ето този отвор и той ще ми предложи съответния размер. Той ми казва, че размерът е 12. Аз ще погледна дали имам възможност да избера по-малък, примерно 10. И виждате, колкото по-малък, той се свива, примерно, мисля, че моят е 8 мм отвора ми. Съответно, имам дължина, която дължината, ето тук, трябва да избера. Спомнете си, че имах вътрешен размер 42, 52, значи трябва да избера. Аз ще избера 50, но явно този болт няма да ми свърши работа. Но за целта само на упражнението ще покажа каква е възможността. Мога да си сложа втори такъв болт. Ако не искам да слагам втори болт, отказвам се от него. И съответно сега мога, той се е сглобил по цилиндър. Единствено трябва да му кажа, сглоби се по тези две повърхности. Сега има голяма вероятност. Да, в моя случай този болт, понеже сега тук има един тънък момент, болта ми трябва да бъде толкова дълъг, в случая той е малко по-дълъг, че тук, когато завия някакъв болт, сега ще избира гайка, извинявам се, само че не е тук, а тук, ще отида на nuts, съответно имам различни типове гайка, примерно hex nuts с финна резба, тук имам с предпазни, които са, примерно, ето тази гайка е с пластмасов елемент. Ще отида, ще я дръпна и ще отида ето тук, върху този детайл. Сега той ми предлага да се сглоби по цилиндър. Ще се опита да намери размера на гайката. Аз ще кажа, че е M8. Съответно ще кажа ОК. Ако имам нещо да избирам като стойности отстрани и вече той ме чака да си вкарам колкото искам бройки. Ако нямам необходимост от повече бройки, взимам само тази. Съответно ще я... Сега, тук обаче може да се окаже, че тази резба, аз ще я проверя какъв е размера, тя е M6, а това го избрах 8. Единият вариант е, сега тук беше малко тънък момента и най-интересното е, че при 15-та версия има възможност да подмените, т.е. да се върнете в диалоговия прозорец Component Properties. Аха, ето ги се, нека да видим. Оф, не е това. При 14-та версия можеше да се избира Making Antibend. Така, когато използвате от Toolbox-а елементи, трябва да знаете, че ако прехвърлите на друг SolidWorks, може някои от болтовите, гайките и другите елементи да не бъдат разпознати. Има случаи, в които тези болтове и гайки изчезват, тъй като в даден SolidWorks нямаме такава възможност.
Сега ще се... ето го, Edit Toolbox Components. Той е също, което избрах преди малко. Което... не, това е, да. Ето го, Edit Toolbox Components. Когато изберете, мога да избера от тук да променя на M6. Точно толкова, колкото ми трябва. Съответно, тук е изписан стандарта и ако имам възможност за други опции, бих могъл да ги избера. Когато избера M6, той се променя размера. Фактически, това е с посочвате детайла с десен бутон и избирате Edit Toolbox Components. За голяма моя изненада, това е Edit Toolbox Component. Не можах да го намеря в версия 2021 на SolidWorks. Явно трябва по-внимателно да погледна. И сега ще сглобя този. Сега тук може би е добре да сложа и една шайба. Отварям си тулбокса. Затварям си над, отивам в Washer, два типа плоски и тук имаме твърди елементи. Съответно имате с нормални, small, large и така нататък. Има с малка периферия. Ако имате стандарта или малко на принципа на пробите и грешките, може да си хванете някакъв елемент, да го насочите ето тук и когато го поставите, той ще ви каже 7,4, да, 7,4 е добре, може да проверите дали има нещо около 6, малко повече от 6, няма, 7,4 е добре, приемаме, че 7,4 ще ни свърши работа и отново трябва да натиснем, ако само една шайба ще вкарваме, да натиснем изход, даже съм успял да вкарам втора, изтривам я и сега ще сглобя всички тези неща, тази повърхност по ето тази и съответно ще кажа, че върху шайбата ще завия, но може би първо е добре да избера цилиндър и следващото нещо е да избера сглобяване на болта. Съответно, в случая аз ще приемам, че за мен това е достатъчно. Ето тази част тук има пластмасов елемент. Малко е по-късичка, но в крайна сметка, да, не, ето го пластмасов елемент. Той при първото завиване той се поврежда, но не позволява развиването на детайла. Шайбата също не позволява. Тук обаче вътре в колелото ще трябва да се вкарат два лагера. Един от тази страна, един от тази. Ако ми остане време, по-нататък ще покажа как става това нещо. И по същия начин трябва да сглобя от другата страна другото колело. Но считам, че за днес това е напълно достатъчно като коментар.